случи с тебе? На 6 май в село Динкета бяхте. Така. И аз отидох там с една сестра и аз имах моя собствена нужда, но не я предложих. Да. И не я казах за Господ, защото имаше 3 нужди на мои брати и сестри от църквата. И предложих тях пред Господ и казах: Боже, аз знам, че ти моята ще я чуеш без дори аз да ти я кажа. Да. И благодаря на Господ, че много ме болеше долу кръста тук. Ага. Вдигнах това доматите, те бяха много тежки и ме седна кръста там. И се молих и имах салфетки в ръцете и като се помолихте, много сила, огромна сила почувствах, силата на Господ и паднах много назад силно и салфетките и те паднаха и се прибрах от дома от нас и не можех дори на туалетната да хода или да се изкъпя, въобще нищо не можех да правя от силните болки. И когато отидох на работа и преди това, като влезах да се изкъпя, усетих, че тези болки ги няма. Слава на Бога! Да. Колко време бяха болките? Колко време те болеш? 6-7 месеца. Болели много дълго. Да. Обаче след молитвата, да, абсолютно, като се прибра вкъщи, слава на Бога, чудесно.